Искате нови хитови игри и то на добри цени? То enneba.com е мястото за вас. Използвайте код CRAZYR за 3% отстъпка и така ще помогнете изключително много на мен и канала ми. Здравейте, мен си тук CRAZYR. Кога започна 2019-та, че свърши? Няма значение да е, очертава се 2020-та да бъде една много добра година за гейминга. Например, очакваме Cyberpunk 2077, очакваме The Last of Us 2, както и Resident Evil 3 ремейка. Това са само някои от заглавието, които очаквам през тази година. Но, както виждате от заглавието, това видео няма да става въпрос за предстоящи игри, а за най-добрите игри, според мен, подчертавам, според мен, за 2019. Преди да започна с класацията, искам само да отбележа, че някои от тези заглавия не съм ги играл, но съм гледал видеа, ревюта, геймплей, чел съм различни мнения и оценки и просто ми направи впечатлението и смятам, че са готини и смятам, че някой път, някой ден ще ги заиграя. Така че, нека започнем. На номер 10 слагам The Outer Worlds. The Outer Worlds е първата игра в моята класация, обаче съжаление не съм играл. Сигурно ще кажете защо тогава я слагам, ами гледам я и ме кефи. Виждам геймплея и изглежда забавен. И зад нея стои едно много добро студио, Obsidian, които са направили игри като Fallout New Vegas, Star Wars Knights of the Old Republic 1, South Park The Stick of Truth, така че знаят как се прави RPG. А и слава богу се махнах от Bethesda, които през последните години са голяма излагация. Ако сте фенове на Bethesda, съжалявам, но съм прав. Примери са бъговите ми игри през последните години, които феновете трябва да оправят, а и най-вече Fallout 76, краля на бъговите игри. Както и да е, The Outer Worlds изглежда шарена, но не прекалено. Има се тущ ростър от персонажи, както и система, която наподобява VAT системата от Fallout, но тази ми се струва по-забавна. Абе, просто Obsidian поеха риска и определено спечелиха. Не знам кога ще играя, защото според мен трябва да се вкарат много часове, но някой ден, живот и здраве, може и да успея. На място номер 9 слагам Call of Duty Modern Warfare. Сега много ще кажете, ама това е една и съща Call of Duty всяка година с различно име и вид. Еми, не е баш така. Геймплея на пръв поглед изглежда същия, но всъщност не е. Много по-динамичен е, има разнообразие от модове. Даже махнаха лутбоксес или поне не съм засичал и вместо това вкараха Battle Pass система. Е, естествено има си микротранзакции, все пак Activision, но те не те правят по-мощен. И още в началото на играта вкараха супер много неща, като нови карти, нови модове, че даже и започна първия им сезон. А и най-вече върнаха синглплеера историята, което за мен е супер важно. Миналата година с Black Ops 4 пропуснаха да вкарат история. Завърна се и легендата Капитан Прайс, макар че не съм сигурен дали ме кефи новия актьор зад персонажа, но това е друга тема. Има и отделен Spec Ops мод, който допълнително вкара часове геймплей. Определено има съдържание за парите, които даваш. Не е за всеки тази игра, доста е аркаден шутър, отколкото стратегически, като например Battlefield поредицата, ама това не прави Modern Warfare по-малко добра. А извинявайте, но не помня толкова да съм се кефил на убийство с помпа, а аз обичам да игра с помпа, където и да е. От доста време не бях играл Call of Duty игра. Последно тествах бетата на World War 2, но тогава въобще не ме впечатли и не си я взех. Но тествах бетата на Modern Warfare и се навих да си я взема и определено не съжалявам. Да, има си своите бъгове и недостатъци, ама коя игра няма. Важното е да има екшън и доза адреналин и всичко е 6. На място номер 8 слагам Sekiro Shadows Die Twice. Това е следващата игра, която не съм пробвал все още, но това, което видях, определено ме спечели. Не съм фен на Dark Souls игрите, въпреки че признавам, че имат своя чар. Просто след дълъг работен ден не искам да продължа да се нервя. Въпреки че след победата над гаден бос, определено ти спълва душата. Такова чувство получавам и с Нио, но Sekiro ми гра на окото, защото има самурай. И чудовище естествено, нали? Все пак From Software са направили играта, но ти играеш като самурай. Звуците при бой с мечове е толкова сладък за ушите ми. Музиката е толкова странна, но е приятна и на място използвана. Личи си, че From Software са искали нещо ново този път. Някои се дразнат от това колко е трудна, от други пък чувам, че била лесна, така че лично не знам какво ме чака, но смятам да проверя рано или късно. На място номер 7 слагам Devil May Cry 5. Тази игра си взех съвсем наскоро и след малко игра веднага се сложи в класацията. Но от това, което видях като геймплей, ревюта, оценки, изумен съм. Capcom решиха сами да поемат отново Devil May Cry кромилото, след като го бяха дали за малко на Ninja Theory.
Тяхната игра според мен беше супер, въпреки че техният дизайн на Данте беше малко скучен, но пък геймплея и графиката бяха супер. Въпреки това не се прие от феновете и от геймерите и не се продаде много добре. Затова Capcom решиха да поемат нещата в техни ръце и представяха Devil May Cry 5. И в новата част вкараха не един, не два, като беше в Devil May Cry 4, а цели три героя. Завърнаха се Данте и Неро, като Неро е малко блях. Обаче в проекцията влезе и ново лице, чието име е Ви, който малко прилича на Адам Драйвър, или както може би го знаете като Кайло Рен. Казах малко, не казах, че са едноящни близнаци. И всеки един герой си има свой различен геймплей. Даже уж май има кооп, поне така бях чел преди време, ама никой не говори повече за това, така че май не е нищо особено, даже не знам дали е вярно. Но както и да е, Capcom успяха да върнат Devil May Cry поредицата обратно на картата. На място номер 6 слагам A Plague Tale Innocence. На база, че никой не очакваше тази игра тук. И още повече съм сигурен, че много от вас дори не я знаят. Така че се надявам поне малко да ви убедя да я видите. A Plague Tale Innocence е може би една от най-подценените игри за 2019-та, поне според мен. Аз случайно се натъкнах на трейлър в интернет и бях изумен от атмосферата, от графиката, от героите и от самата идея на играта. Рядко заглавия успяват да направят ескорт мисии да са толкова запленяващи. Просто като видях си викам, трябва да я имам, трябва да я изиграя. И особено като не е AAA игра, още повече прави уникална. Колко старание и любов са вкарали. И войс актинга е супер, при положение, че главните герои са деца. И това да вкараш деца в мрачна история, много смела идея. За което евало на малкото студио, че го направиха. Не се гледаше много в канала ми, но не ме интересуваше. Исках да я довърша. От към геймплей не е нищо особено A Plague Tale, но си има своите трудности на моменти. Особено ако изключиш подсказките. Предизвикателство е малко. Определено, ако обичате игри с оригинална и емоционална история, трябва да пробвате A Plague Tale Innocence. Ако не сте сигурни, можете да видите поредицата в канала ми. На място номер 5 слагам The Walking Dead Final Season. Ако трябва да бъда честен, The Walking Dead последен сезон можеше да го сложа с една позиция по-нагоре или да си дели горното място. Но както и да е, нямаше как да пропусна Клементайн. Особено с драмата, която имаше покрай създаването на последния сезон. Може някои от вас да не знаят, но Telltale фалираха миналата година и това разби много сърца, включително и моето. Даже прекратиха за момент последния сезон, а беше недовършена историята. Щяха да зарежат приключението на Клем по средата. Ей така! Да, знам, че технически играта започва през 2018, но тогава излезе първи епизод, а последните два епизода пуснаха тази година, така че тихо там. Ако беше само един епизод, може да не я включвам играта в класацията ми, а щом половината бе през 2018, а другата през 2019, нямаше как да я пропусна. За съживяването и довършването на последния сезон трябва да благодарим на Skybound Games, които удариха едно рамо. При последния сезон промениха малко геймплея и графиките, които вече малко бяха устарели. Все пак, всяка игра на Telltale изглеждаше почти еднаква, само с различна тематика и бранд. Но с изпращането на Клем, Telltale успяха да апгрейднат нещата. Както може би знаете, аз обичам игри, в които решенията ми имат влияние върху това как ще се развие историята. Затова обожавам The Walking Dead на Telltale, които избухнаха с първи сезон преди много време. И се радвам, че последният сезон е също толкова добър. Цялото изживяване да бъдеш като родител на малкия AJ просто е приятно душата. Поне за мен да е, а и за пореден път успяха да ме разплачат, което рядко се случва от игри, но ето на, пак го направиха. Така че за емоционалното преживяване, The Walking Dead Final Season заслужи място в класацията ми. На място номер 4 слагам Crash Team Racing Nitro Fueled. Crash взима тази позиция главно заради носталгията, която се появи в мен, като я видях за първи път. Радвам се, че Activision последваха след успеха на Crash Bandicoot Insane Trilogy и изкараха още Crash, а феновете горяха за ремейк на обичаната PlayStation 1 класика. Особено като ремейка на първите три игри изби рибата. Всеки герой е цветен и готин. Всяка карта е забавна и приятна да я гледаш. Не че имаш време да се заглеждаш, защото ако спуснеш поглед от пътя, или ще се разбиеш, или ще те подминат лесно. Вкараха и онлайн мултиплеер, което също е бонус. Успяха да представят и ежемесечни DLC-та, които добавяха нови карти, герои и други бонуси. Личеше, че екипа се постарал за тази игра. Но причината да не взима по-високо място в моята класация е, че малко след излизането на играта вкараха микротранзакции, което е малко долно от Activision. Сякаш изчакаха да получат добрите оценки и после да вкарат методи за печелене на още пари. Да, може да не си купуваш със истински пари, каквото и да било, това си е ваше решение, но все пак малко тъпичко. Въпреки това, аз се забавлявам изключително много. А и като си спомням колко съм се забавлявал като дете на оригинала, мога направо сълза от носталгия да пусна. На място номер 3 слагам Mortal Kombat 11.
Беше трудно да избера дали MK или Crash заслужава това място, но накрая реших да избера Mortal Kombat 11. Причината е, че откато се появиха NetherRealm с първата им игра Mortal Kombat 9, до сега правят може би най-добрите бойни игри заедно с Injustice поредицата. С Mortal Kombat 9 даже вкараха цялостна история, което беше иновативно на времето, и сега всяка бойна игра следва примера им и вкарват техен сюжет. Сега обратно на Mortal Kombat 11. Поздравления за студиото, че успяха за пореден път да представят нова игра от Mortal Kombat франчайза и не се изложиха. Защото не е лесно да повториш успех, а камо ли да го правиш трети път. От Mortal Kombat 9 до Mortal Kombat 11 всяка една от тях е различна, сама по себе си. А можеха да направят като доста компании днешно време, просто да променят облика на продукта. Но вместо това вкараха нови механики, промениха героите без да ги правят грозни, пак представиха яка история, графиката я промениха и пак изглежда супер, а кървищата са все още на ниво. Дори първият път, като гледах трейлера, ми беше някакси некомфортно да гледам. А аз обичам игри, в които има насилие и кръв, стига да е забавно. А с Mortal Kombat 11 е точно така. Всеки път, като се младя с брат ми или срещу комп, винаги ми е год да гледам как се разчленяват и разпилява кръв. Щом с нетърпение чакам всеки следващ герой, който представят, знае, че са направили нещо добро NetherRealm. На място номер 2 слагам Resident Evil 2 Remake. Capcom определено се съживиха през последните години. Напоследък пускат уникални заглавия и нито едно не разочарова. Или поне не много, като бяха преди. Ренесанса на Capcom може би започна с релиса на Monster Hunter World. И от тогава компанията пуска добре направени проекти. Някои нови части, като Devil May Cry 5, други са ремейки, като Resident Evil 2. Но специфичното на Resident Evil 2 е, че въпреки че се води като ремейк, пак има чувството сякаш е нова игра. Надявам се да ме разбрахте. Както и да е, аз по принцип не съм фен на хорор игри, защото главно разчитат на jump scares, но не обръщат внимание на атмосферата. Точно това има в Resident Evil 2 ремейка. Някои определят като Action Adventure игра. Не знам защо. Да, не е мега страшна като Evil Within поредицата или Outlast, но все пак. Графиките са супер, саунд дизайна е изпипан до последния детайл. Дори май четох, че всяко зомби е озвучено от различни хора, което ако е вярно, смятай колко са се постарали Capcom. Просто лечи, че Capcom вкарват любов в игрите си в последно време. И с очаквания релиз на Resident Evil 3 ремейка, нямам търпение да видя какво са направили там. И номер 1. Най-добрата игра за мен за 2019 е Star Wars Jedi Fallen Order. Първо искам да дам аплодисменти за Respawn, че успяха да направят на пръв поглед невъзможното, а именно да направят добра и качествена Star Wars игра. Да, сега доста от вас ще кажат, че Battlefront 2 също е много добра. Може и така да е, не споря. Но проблема при Battlefront 2 беше в началото, когато беше най-скандалната игра. Бяха вкарани микротранзакции, които те правят по-мощен в играта. Опитаха се да замажат положението, но не им се получи. Сега определено чувам, че доста се съживила и така изглежда, ама точно първоначалния релиз навреди имиджа на играта, което наистина е тъжно. Но да се върнем на Jedi Fallen Order. Уникалното на тази игра е, че успяха да смесят няколко жанра в едно и се получи нещо страхотно, а не манджа с грозде. Respawn успяха да създадат интересна история с готини персонажи. Комбат системата е супер и вдъхновен от Dark Souls игрите. Изумявам се как EA не са се месили в проекта и не са го срали, като направиха с Battlefront поредицата. Respawn имаха пълната свобода и се лечи, че е направена с любов. Още мисля, че съм далеч от края на историята, но вярвам, че няма да ме разочарова. А ако слуховете са верни, може и да видим продължение. Стискам палци. Това е моята класация топ 10 най-добри игри за 2019. Какво е вашето мнение? Кои са вашите игри? Напишете долу в коментарите, много ми е интересно какво е вашето мнение. Ако ви харесва това видео, оставете лайк, коментирайте, споделяте с приятели и най-вече се абонирайте и канете кабанка, като желаете още такива видеа. И много други от мен, Крейзи Ар. До следващия път, чао!